Здравейте, приятели! Добре дошли в поредното ревю в канала на DesktopBG. Днес ще направим едно ревю на много готини слушалки, именно слушалките на Акме, няма никакво значение, аз съм ги отворил, няма какво да видите вътре, все пак ще ви покажа като за начало само какво има в кутията, един гайд и разбира се кабелът, с който можете да ги зареждате. Ето ги самите слушалки, сега ще се запознаем по-подробно с тях. Това е един малко по-различен тип ревю, ще наблегнем малко повече така на инфото и като цяло ще го направим малко по-достъпно за хората и малко по-лесно смилаемо. Така че ако искате да закупите тези слушалки, промокод през 10.bg и приятно гледане. Слушалките са доста лесни за употреба, аз лично ги използвах определено време, виждате на вашето внимание. И двата бутона, които са отзад, реално за намаляване и за увеличаване. Не е лош никак дизайн на самите слушалки. Доста са леки, малко намели, че са ми малки за големите ми уши, но може би за толкова практични да се носят като Bluetooth или wireless слушалки, както се казват, именно трябва да са малко по-малки. За мен лично моето мнение е, че самите слушалки не са никак лош за цената си. Разбира се, има и по-скъпи модели, разбира се, винаги може да купите слушалки за 500 лева, но сами задайте въпроса. Това са слушалки за ежедневна употреба, които ще ги носите, може би, ако обичате да слушате музика цял ден с вас. Току-що натиснах и бутона за включване и изключване. Доста лесно смилаемо е абсолютно всичко около слушалките. Лесно се пускат, лесно се изключват. Това, което виждате в момента, е единствения проблем, може би, на слушалките, именно, че много трудно, даже почти невъзможно е да отворите самия вход за зареждане, тъй като има гума, която влиза, но пък от една страна е много хубаво, че има и гумирно покритие върху самия вход за зареждането. Впечатлен съм определено. За цената си предлагателно добро качество. След броени секунди ще чуем и как, разбира се, свирят. Реално слушалките, както казах в началото на видеото, са доста леки, което мен лично ми хареса. Това, което не ми харесва, е, че са ми малки на ушите. Но в крайна сметка такива са и естествено бутон слушалките. Нека ви кажа няколко от важните неща за тези слушалки. Реално характеристиките ми са чак толкова големи. Работният обхват е 10 метра, а най-важното по мое мнение за едни слушалки е колко издържат. Тези издържат до 11 часа, което бих казал, че е доста прилично. Времето за зареждане е 2 часа, реално просто прибирате, оставяте и си ги заредите и те зареждат за 2 часа. Доста сериозно така число 11 часа, но естествено аз не познавам хора, които 11 часа без да спират слушат музика, така че поне по мое мнение слушалките могат да ви издържат дори 2, 3, 4 дни, зависи от вашето, от тяхното използване, разбира се. Поне по мое мнение звукът ми е приличен, цената ми е прилична, естествено с промокод Persi ще станат още по-евтини, така че не забравяйте да го използвате и нека чуем и как свирят.